Една сбъдната моя мечта в професионален план. Ето този апарат Olympus Evis X1, последен модел на лидера в производството на оптични бронхоскопи фирма Olympus, който към настоящия момент е единствен и в цялата държава. И използвам момента да благодаря на ръководството на болницата и в частност на професор Йовчев за това, че след като беше взето окончателното решение, в едни сравнително кратки срокове, заедно с фирмата, успяха да реализират доставката на този апарат, който на практика вече работи. Днес сме осъществили първите две бронхоскопии на реални пациенти с него. Това е върхов модел на фирма Olympus, който предлага много възможности за ранна диагностика на онкологични белодробни заболявания. Чрез използване на светлина с различна дължина на вълната да се направи качествена визуализация на лезиите, които наблюдаваме по време на ендоскопското изследване. Да посочи повърхностни, дълбоки кръвоносни съдове, да позволи да направим по-безопасна и качествена биопсия от точното място. Отделно от това има много допълнителни неща, възможност за включване на изкуствен интелект към него, апгрейдване на системата, която да таргетира сама нужните лезии и да ни предпазва от пропуск при някои изследвания. Това е най-добрият модел към настоящия момент на фирма Olympus. Системата е комплектована с два видеобронкоскопа, един диагностичен с по-малък размер и един терапевтичен с по-голям размер и голям работен канал, с който могат да се извършват и терапевтични манипулации. На територията на Старозагорска област и в сферата на действие на УМБАЛ професор доктор Стоян Киркович няма друго звено, в което да бъде осъществявана тази процедура. Така че всички пациенти, които имат нужда от такова изследване, чрез направление дали от личен лекар или дали от специалист, пулмолог, гръден хирург или друг лекар, могат да бъдат планувани за осъществяване на фибробронхоскопия в нашата клиника. Изследването е абсолютно безплатно. Единственото, което евентуално би могло да бъде заплатено, е така стандартната потребителска такса за двудневен престой в болничното заведение. Казвам би могло, тъй като при част от пациентите са освободени от плащане на такава такса.